Айде, следващия екшен сега. Какво ще ни изненада? Какво ще ни изненада днес? Тук има набирани. Набирания. Давай, скачай. Чакай, поне да се... За някой отгол. Айде, тамали. Ще пробвам. Давай. На корема, опитай се до корема да вдигнеш. Трябва да вдигна аз като съм Снимаме как ще се кача. Ако се кача. Може да отстрани. Снимам те. Трябва да се нача. Зад лакета горе, за да може да се изправи, ама тя трябва да се набере хубаво. После като скочи, скачаш само нагоре. Нищо, най-много да задържиш и да увиснеш на пръст, няма какво да стане. Корема горе. Давай! 3, 4, скок горе! Не ми кажи! Браво, ето го! Давай! Снимам те, давай! Ти си! Не искам хел! Давай, Ема! Докато мога сама, ще съм сама. После хел! Добре, клипче! Клипче прави, клипче в момента прави! Дивотия душия! Айде просто хоп, корема горе! Корема горе, не бе, смело бе! Ма тежестта ти ще те метне, само стегни лактите! Да стане като лост! Айде, трак горе! Айде бе! Това е, лактите, така! Красив! Ти му се стягаш, защото тялото ти помага. Давай! Няма грижи. Айде следващи. Добре. Айде горе. Снимах от сам. Снимах от сам, снимах брата. Давай, аз го подкрепя. Екстра, това е. Скокит. Има ли застанали? Който както си реши. Всяки варианти. Важното е сме така. Браво. Айде. Голяма банда, бе. Тя всяка година по-голяма става. Много яко. Това са ни върват. Ай, къде си градичка? Ако е по-трудно. Аз ще шмугна да ви снимам, а после ти дам на тебе да ме снимаш. Добре. Това е като маймунки сте! Като маймунки! Това е. Тръгваш темпо и не спираш. Пак, давай, иди отзад, пак си го поради. Няма тръгваш, не трябва да спираш темпото, иначе се измарят ръцете. Так. Това е пич, направи го. Супер. Браво, Митко. Така трябва да стана като това да се Кажи си краката, аз се захвани. Кажи Тежък си човек за това. За колко килограма си? Поне 78-80? Аз ли? Повече? 90 кила. Не, 16. Ти днеска си за тренировка. Яко.
Чакай. Откъде си взел така, човек? Продава ги по интернет, спортни магазини. Аха, супер. Не знам, моите сега се изтърваха вече мокри кожата и... Да не ти пук. Айде. И така може. Браво. Дръж се, само не падай с главата надолу, моля те. Първо краката. Дръж здраво. Айде, давай. Още малко. Ей, това е. Направи си го, бе. Направи си го, бе. По твой начин си го направи. Дишай, издишвай. Дишай, издишвай. Дишай, издишвай. И се поддържай хубаво темпо. Браво. Айде още. Две ръчички и си стигнал. Сега накрая като стигнеш, не се притесняй, отпусни, ще стъпиш на дъската. Само пускаш краката, още малко. Айде още малко. Още една ръчичка. Не, остави, тя ще си пусне краката, да не те ритне. Давай. Айде, готово си. Супер, супер. Е, това е, бе. Шампион. Браво. Супер. Който както го може. Давай пак краката един по един. Къде ги учите те умения специални? Давай. Специални легиони имаш. Давай още малко. Може да пускаш краката вече. Краката, сниги. Спокойно, висни на ръце и това е. Не е толкова струдно, колкото изглежда. Браво! Браво! Няма да се отказвам, бе. Естествено. Рамото малко заболя. Ама ще трябва да се справим малко. Трябва да се справим.